така след кратко. Тихо. Айде, че... Искаш да заболи газа. Сълзи ми потекоха, бе. Ама ви така ми правите на мен да ми смешно, ма енари такива. Представете. Ама ти още не си познал камерата и се смееш, ме. Ами ще се смея, като ми прахтите обрато. Здравейте. Искаме... Искаме. Е, ле, ние сме му виновни за. Здравейте, банда! Ето ни отново с отбор Котва на вода, на язовир Искър сме днес. Пробваме нещо ново и различно за нас, именно риболов на тролинг, както виждате. Пуснали сме две въдици, а надяваме се да направим сефте, макар че колко пъти вече влизаме, 4-5 пъти влизаме тук с лодката и... На тролинг не сме, сега. Тотално капо, затова решихме да променим нещата и да пробваме риболов на тролинг. Като цяло днес видеото ще е малко по-различно и интересно. Останете до края. И кво? И очаквайте изненади, добре. Става. Айде. Искам да покажа само как сме дядовата ръкавичка днеска, ама тотално сме дядовата ръкавичка. Кой къде е седнал, там си остава. И не мърда до последно. Да искаме да покажем, че не е нужно да имаш яхта или огромна лодка, че да ловиш риба. Имаш, но не е лошо. Не е лошо, да, не спориме. Но имаш ли желание, всичко е възможно. Па я ви кажа нещо, преди да спрел камерата това. Не му слушайте глупостите. Ако си купувате лодка, от 3.30 нагоре, иначе само се мъчите. Та нема какво си говориме глупости. Ако ти е за сам човек, искаш да влезеш 50 метра навътре, да си блъскаш катури, става и 2.80. Но ако искаш да влачиш или да сте повече от двама човека в лодката, задължително от 3.30 нагоре с 6 коня мотор. И сега какво ще си купуваме, лодка ли? Това е ясно. Фурай! Гледай! Пущи моторо! Така, банда, с тролинга не се получи за сега. Имахме един удар, обаче не можа да се закачи рибата. Акостирахме тук на едно прекрасно местенце. Ето го и него. Вече е към 12 часа и е време да хапнем, че не сме яли. Сега ще видите и какво ще хапваме. Давай тия бири, бе. Аре, че съм жаби, аз ал съм. Ние колко дни ще седиме тука, бе. Или е повече от половин час. Малко го духа ветъро. Аз на рибула не му обичаме и този момент. Ау, чуваш ли? Като чукнеш няколко яйчица и става бомбон. Хоп-троп. Още малко да ги запечем от тази страна. Шеф Миронте фишинг на вашите екрани. Чуваш ли звука? Ето това обикаля с този триножник и глепот. Изпитите се мачкат, да знаят, че се изпити. Здраве! Здраве! Да, не взривиш тук. Надявам се да не ви. На баба ти парчилото. Кам ти, че свърши гъста, ти не ми верваш. Аз ще ям с дървената. Добре. Това е за тебе, даже си идва с салфетка комплект. Така, слагаме много малко олиице. Така, за цвет. Пускаме от лоня. Така.
Колко яйца си направим? Две яйца да си направим, а? Колко искаш? Чук, чук, чук. Тело, не можеш да изчупи яйцата. Това не има чупене, бе, брат. Какво става, бе? Сега да ви покажем. То едни яйца не можеш да си направи. Да, че па ти много можеш. Да, не. Ти яйца, кой ми ги направи? Абе, бей го тука, бе. Какви си тия яйца с тия жълтъци, бе, човече? Домашни. По София нямате такива. Човек, личи си, то жълтъците не мога ги спукам с това. Еми... С лажицата. Свободни кокошки, виж че, виж къде, леко става, ти гъня целел яйца. Тихо, тихо. Искам само тихо. Не е културно да почвате да ядете без мене. Тази жиж, направи яйцата, но ти не искаш. Да как ще дам на баща ти да ми прави яйцата, бе, човек? Но бувките не мога да си вържа то. Ще му дам да ми прави яйцата. Опа! Боже живот. Аз ще си сложа. Ето го и крайния резултат. Мисля, че се получи идеално. Без лютеничка не става. Никога. И като видиш само и гледката, нещата са довършени на 100%. После някоя рибка, ако излезе, топ сме. И хора, като се на такива места и правите такива пикници, тъй наречени, е така, бокуците, турбичката с вас и в контейнера за бокук. Пазете природата чиста. Както не ви тежи да ги донесете пълни, така няма да ви натежи да ги приберете празни. И така, банда, хапнахме много добре. Това за първи път се случва, между другото. Всеки път умираме от глад. Така, решили сме да направим нещо малко по-различно. Именно нещо като, как му се викаше модерното? Подкаст. Подкаст, да, подкаст. Или просто си поговорим с вас. Да, по-скоро да ви разкажем нашите истории, рибарски истории, как сме се запалили по риболова, конкретно по спининга и така, как сме се запознали, как е станало отбор котва. Така че ако ви е интересно, останете да ни чуете глупостите, деца вика. Така, искам да ви питам първо вас, като цяло, Ненчо, ти как се запали по риболова? По риболова се запалих, баща ми ме запали лека му земя. Той беше много запален риболовец и аз много често се заспивах в къщи и се събуждах на някой язовир. Просто... Тоест, докато спиш и да взима в колата. Да. И право на язовира, така че аз не мога да кажа точно кога и как е станало всичко, защото това в нашето семейство беше малко като начин на живот. Мога да разкажа така вече от по съзнателния ми живот. Да, започнах да ходя с баща ми на риба, но тогава се ловеше с звънчета, с едни от корекомските яйца. Да, знам ги от едно време. Звънчета си правих. Даже помня времето, когато имаше... Че, извинявам се. Рисковете на живото предаване. Тук по принцип обхват няма, но... Да. Ай, на здрав. Ловеха даже на шише. Знаеш ли го този метод на шише? С влакното? Да. Знам го, да. Но можеш да удрежеш пръстите спокойно. Да, знам и други, извинявай, че те прекъсвам. Едно като забравих как се казва, човек от Враца ми го е разправил. Примерно опъват едно въже от тук до другия край на язовира. През 5 метра примерно пускат някакъв повод надолу с големи куки. Не знам какво има на тия куки, стръв ли има, само куки ли са. Това се казва комбайн и е бракониерски, да, точно, метод. Да, точно, това, да, е забранено, да, по принцип със закон. Аз точно това исках да питам, дали това е... Забранено е, да. Аз, да, тук съм намирал в този залив, докато тролим съм намирал, съм закачал такива неща. Да, бе, това е... И не са никак приятни. Та... Да, върни се на, да, и... твоята история. Много често ходях с баща си за риба, обаче в един момент така стана, че го загубих.
Следователно аз приключих с риболова, някакси отдръпнах се и спрях да ходя. Имах един много голям период от време, години. Дигни ме, почва продължим. Няма да дигам, това са много нагли хора. Като ти отхвърлим един път е логично, че няма да говорим. Нали? После малко по малко почна страстта ми се връща, обаче се запалих по таман на влизащия фидер риболов. И започнах да събирам оборудване. Фидер стол с масичка, както си му е реда, фидери, платформата... стойка, да, не платформа, не, фидер стол с масичка отстрани, малко по-елементарно. Много, да. Платформите са по така занапреднали, ще слагат ги такива в стръмен бряг да си можеш да... Да. Виждал съм, че във водата да ги слагат. Много по-добре, но това е друга тема. И в един прекрасен момент, нали аз съм моторист, знаеш, че бях моторист дълго време. Да, ти какво ли не си бил, знам. Само пилот на самолет май си бил. Космополит на личност съм аз. Да. Земата ми се случи нещастието да падне да си щупа крака. Ама толкова още си щупих крака, че ако го бях щупил примерно преди 15 години по този начин, вероятно щяха да го ампутират, толкова беше смлян. Но сега, благодаря на медицината, възстановявам. Още възстановявам. Трета година вече. Да, бе, ти затова куцаш, да, като се вижда. И докато бях 3 месеца на легло и 6 месеца с патерици, риболовни клипове в YouTube. Гледаш? Twitch Fishing, Fishing Zone, всички други, които снимат. Изгледал съм милиони видеа. Кой какво е снимал, всичко съм прегледал. Обаче, интересно, че аз си гледах фидер риболов, разбираш ли? Да. Но алгоритъма на YouTube така работи, че ти предлага всяка вид риболов. Да. И аз започнах малко по малко да гледам и спининг риболов. Да, аз по спининга се запалих по този начин, гледайки клипове, и реших да опитам. Реших да опитам, вземах една въдица. Това се случва преди 3 години. Аз съм много пресен спининг риболов. И аз съм още по-пресен. И човек, купих си една въдица, нали, пак благодарение на видеята, какъв грамаж трябва да е, какъв такова, трето, пето, гледам, отивам, питам, това ще ти върши работа, добре, купувам. То се оказа, че тотално не ми върши работа. Това е друга подобно тема. Подобно и при мен, да, ще разкажа. Аз викам, искам, нали, да ловим костури, те ми дават въдица съвсем друго, но да. И първите 3-4 месеца човек с патериците, то беше страшен филм, защото аз лежа цял ден вкъщи, жената се прибира от работа, взимам един стол, аз взимам патериците, тя взима силиконите и въдицата, отиваме на киноцентъра, на филмовата къща, много хора го знаят това, че е лесен е доста пъскова. Да. Слизаме, опъваме стола, аз сядам на стола, чантата с силиконите до мене и мятане. Мятане, човек. Ти разбираш ли, че... Викам, не. Това е пълна глупост. Това няма как да... Приключваме темата с спининг риболова. Но в един прекрасен момент идва едно хлапе, по-малко от Кристиан. Си ти. Мир. Да. И ми задава следния въпрос и ме направо ме застреля. Ема ти оставяш ли го, вика, този силикон да падне до дъното? И аз викам, не бе, мета ми навивам. Това хлапе, брат. Ми обясни как се води този силикон. Въпрос на силикон е фишче. Да. Сега не правим реклама, ама защо да не го споменем. И оп, леки придръпвания, това оп, почнаха да се появяват ударите. Хванах първото костурче, няма такъв кеф. Прозрач. Като го дигнеш на слънцето, то свети, видиш му карантиите, разбираш. Обаче кеф. Кеф страшен. И оттам като се запалих, първа въдица, втора въдица, трета въдица, днеска двигатели, лодки, стойки, тролинг въдици. Воблери за тролинг. Воблери за тролинг, да. Страх ме е да седне да смятам за 3 години какво съм дал за хобито, защото не са малко пари. Това не се мисли, не се и смята според мен, да, защото хората си казали кеф цена няма. Мисълта ми е друга.
не е финансовата точка, гледна точка, там колко много съм се запалил за толкова кратък период от време. Да. Даже лодката, кога ходихме да купим, аз си бях с патерици. Да, ти още беше с патерици. Та, горе-долу така се случиха нещата с спининг риболова и малкия тогава ми предложи да направим и ние канал. А чакай сега, а малкия покрай тебе предполагам, че и него си го запалил. Малкия, да, малкия се запали много бързо. Малката котва. И много по-бързо започна да ги лови. В смисъл, аз му купих една въдичка Осако. То честно казано, извинявай, че те прекъсна. Не, ти си разкажи по-добре ти историята. Но, когато тата си купи първата спининг въдица, тя беше 5.20 штукарка. Както да. Каза той, и каза за костурчето, обаче му дадоха съвсем той, различно. Да, като не разбира тя тогава. Тя е много твърда, тя е 5.20, но е много стегната пръчка. Fast, и, да. Да, и малки примамки. Вече ги разбираме. Да. Fast, slow, moderate. Не ги разбирам. Не ги разбирам много. Да, да. В интерес на истината, Fast съм запомнил просто, че е твърда. Аз въдица, като искам да си направим подарък, да се поглезим, отивам в магазина, хващам я, тръснем я и горе-долу знам коя въдица да. Ми... Аз обичам с по-меки въдици да работя, не обичам кокалисти пръчки. И бяхме взели тази пръчка, дадената 5.20, и бяхме взели една клатушка, грам и половина. Mm-hmm. Бяхме на ръката и аз хвърлях, нищо не хванах, само закачах по дърветата. Обаче не знам защо много ми хареса да работя с макара, защото аз до това време работех само с телескоп, без макара. Директен такъв. Да. Само слънчаци и древни костурчета. И много ми хареса и аз се запали. Аз точно това щях да питам, да, дали преди спининга си ходил и ти на... започна от телескоп, директен на... телескоп, 5 метров. И един ден вкъщи сме, гледаме клипове на Twitch Fishing и Мишо и тата ми подарява... Twitch Fishing и Мишо, бе, тате това е едно и също бе. На Fishing Zone и Twitch Fishing и ми подарява пръчка, една синя Осако. Ама кажи, каква е изненада, защото аз не можех да ходя тогава. Да, той не може да ходи, даде ми пари и каза, отиди до магазина, вземи, там каза ми модела, ама не казва, че е за мен и като се прибрах, каза тази за тебе, защото той още беше с патерици и не можеше да ходи, ми я подари. Много яко. И от магазина ми бяха подарили една дам въртележка, двойка, калинка. Такава сребърна калинка. И аз след обяд отиваме на язовира и фърлям. Много бързо въртя, изведнъж ми удара щука. Килограм там, 60 см. 60 см. За първата му за риба на спининг е штука 60 см. Първата риба му е 60 см штука. Той биеше колената едно в друго, човек си едно половин час. По-много и при мен е това с първата риба, да. Като я фанах, много се изкефих, много се запалих. Почнах да купувам воблери, трето, пето. Почнах да фърлям накрая за костур. И оттам се почна костур, пастърва, щука. Да, и сега осъзна най-вероятно, че не може се навъдица. Да. Да. Почнах да чета. Това нещо рефлектира върху мен. Е, къде да рефлектира? И, обаче интересен факт е, че примерно миналото лято, лятната ваканция, излиза с децата, нали, да играят през деня и аз му давам там. Пари да има за сладолед, за дюнер, защото знаеш. Да, да, нормално. Няма как. Яде ли днеска, да, какво яде? Намазани филии. Бам, вали от кутията при мамки. Но и да му на другия ден. Викам, това нали инцидент. Да. Човек... Вместо да си харчи парите, да, си купува при мамки. Да, всеки ден ходеше и си купуваше при мамки. В един прекрасен момент имаше, защото той много е запален по пастър, а риболов му е любим. Да. По реките. В един прекрасен момент се оказа, че Кристиан има много повече примамки от мене. Ама казвам ти примамки, като... Да, аз го разбрах това, да. А, не е... Те такива бакулчета... Разбираш ли? Но си купува артисти, трактюни, простоти. Всяко ти те му са нещо страшно. Браво, браво, това е... Много добре. За дете да успее да... В смисъл, толкова се е запалил, че гледа да не си харчи парите, а да си купува при мамки. Браво, Кристианчо, това е... Аз съм обещал сега, когато има състезание, да направя всичко възможно да участваме. На Ерия.
Да, то си е тръпка си е и там, аз нали участвах на няколко. А тия неща, между другото, сега, които си говорим, ние се познаваме колко е година и половина вече, може би две. Да, има две години. Да, може би две години, но просто не сме отделяли толкова време, че да си разкажем всичко, те, че и на мене сега са ми интересни тия неща. И готино, да. Нещо хубаво тръгна. По този път можеш да разкажеш как се запознахме на майтап. Защото ти може би си единственият човек, който не ме е запознал никой. Нали, да. Нямаме общ познат, който да ни запознае. Да, да, да. Еми то по-скоро да тръгна аз да си разказвам моята история с риболова, да. Първо, па после да кажем как сме се запознали. Да. Ако вие сте приключили като тя. Да, ами да. То, това в общи линия е това, ние сме толкова пресни, че за три сезона, сега ни е трети сезон, няма какво повече да разкажем. При нас, да, да. Ние в момента се учим. Аз имало си доста е. Видеа, го казвам, то канал не е създаден за да учиме да хората. Учиме хората и ние не сме капацитети, затова е хубаво, нали? И тук искам да отворя една скоба за хейта. Хора, оценявайте това къде тия момчета, къде снимат, правят за вас, защото те го правят за вас. Ние днеска ще си направим кеф. Дали сме хванали риба или не, ние си скараме идеално, си скараме перфектно. Обаче опитваме се ви направим съпричастни с тая емоция и който може, който не може, който е ангажиран и възпрепятстван да иде за риба, за да може малко или много да са... Да се оттърсиш да от сивото ежедневие. Да, да, защото аз примерно така релаксирам, не знам с тебе как. Също, аз вечер да. Се прибирам, един душ, хапвам и веднага гледам дали някой нещо е качил. Да, да, абсолютно. Не бързайте и... да плюете и да такова, няма научени хора, всеки прави грешки. Оня ден попаднах на една публикация, един хванал, една пастърва, те го направиха на дармадан. Човек, ако обяснява, че това му е първата риба в живота на спининг. То между другото и аз му коментирах там. Направиха то, го на дармадан, че... човек. Да. Абе, кой не е усъкътявал риба? Ти че кажеш, че не ти се е случвало? Със сигурност ми се е случвало. И на мен ми се е случвало и то с балканска пастърва. Особено да, като ти е първата риба. Да, аз за това... То е младо момче, смисъл не видях точно, но младо момче, както и да е, каза си, че му е първата риба, наистина доста го нападнаха. И те го аз съсипаха. Казах му с две думи, така и така, ако искаш да пазиш реално рибата, гледай да си мокриш ръцете. Той ме разбра момчето, каза ми благодаря ти нали, за съвета. После му пуснах тази статията, която е от Балканка, нали, за да. Точно за хвани, пусни за отношението към рибите и така нататък. Има си други начини, да, хейт е най-лесното, да веднага да хейтиш, да нападаш. Да... Защото ако започнем да говорим кое е правилно и кое не, знаете ли колко факти ще ви изложим, къде и вие бъркате, най-вероятно. Така е, да. Отклонихме се доста от темата. Дай са, коя ви е най-голямата риба на спининг на вас, че се сетих да ви питам? Моята най-голяма риба на спининг, ти беше свидетел на нея на езерото Киркини в Гърция. Да. Хванах един разпер, 4 кг и половина и това ми е най-голямата риба. Когато на спининг. Когато с Кристиан те питахме, що държиш въдицата женската, помна, да. Помниш? Тя беше забил е тук между краката. Викам, какво стана с този човек? Това не е нормална риба. Да. Как ме удари, аз помислих, че съм закачил дънер в първия момент. Само, че дънер, който дърпа. Адски силна риба и ми направи страшно удоволствие. Тя емоцията във видеото се вижда. Да, да. Може да го видите Пределен. Видеото в канала на Миро. Не знам как се слагат тия... Може да го видите в моя канал. Е така, като правят и е, тук ще да. Видите видеото. Не знам как се слага и... това. Ще дадем да. Линк отдолу, може би. Ако не забравим. Много приятно изживяване беше там. Там на мен там ми е най-голямата риба, която съм хващал на спининг. А на тебе, Кристианчо? И много беше интересно, защото ние бяхме на реката на Искарот. И аз с една въдица 1-4, да. И фърлям. Ти си фен на дам, май. Да. Да, фърлям. Една ларвичка бяла, като много ясно фърлям... Да. И за кефал, и за пастърва. Но очаквам да удари друга риба. И както си вода, изведнъж въдицата се едно закачам в камък и спира. И спря, да. Да. И аз дърпам. И рибата тръгва да се дърпа. Ама и... как спря и му взема 30 метра да, надолу. Аванс после. И вече дърпам, тя беше доста голяма. И я докарам до насетата и вика, това е огромен кефал и се оказваш тука. Почнахме и двамата да викаме.
Защото аз бях с много тънка линия. Или 0,3 или 0,4. 0,4 беше линията. С 0,14 флоро и карабинката, е ясна. 3,0. Да, да. И бях го закачил на глава Яре, като в същото време, като извадихме рибата, това беше огромен късмет, защото веднага като извадихме рибата и карабинката се отвори. Смисъл, тя беше, станала разгубена. Като кърфица, тя беше се изправила карабинката. Беше карабин. Изправена на тел буквално. Тя се щупи. Куката, нали, тя си извита е така, да. Куката стана права. И тя се изправи, всичко си изправи, да, всичко. Кепа, да. Да, да, да. Точно в последния момент е... Като я извадихме, като я премерихме, беше някъде 70-80 ли там някъде? Не, няма. Пак беше около 62-3 см, обаче... Не, 60 ми беше първата риба, няма как. И та не беше... Абе, пак беше там, не, на мен там ми се върти около главата, защото вие ми казахте, тогава ми разказахте случай, около 70 ми се върти, да, главата. Да, точно. При 67, да, 8. Да, и там, да, никъде, точно. Да. Както и да е, случката и 60 да е била, да. Случката е... Играта беше страхотна, защото там имаше и течение в реката, да, и знаеш какво, да, какво става. Просто тя е бърза риба, луда риба, като почна да скача, бе, беше адреналин страхотен. Е, това е... В риболова емоциите, които ти доставя, случките, които ти се случват, всеки път е различно, не знаеш какво ще стане, какво ще ти се случи. Нали, все готини неща, не говорим за лошите, дано не се случват лоши, но и това го има в играта. Говорим за готините неща, където ти оставят спомени, емоции, изключваш си мозъка, почиваш си психически, нали, затова правим цялото това нещо. А това с каналите, като цяло и аз си направих моя канал, общо взето, с цел да си, като спомени да си ги имам там, защото където и да ги качваш, винаги мястото свършва, или ще се прецака, да кажем, хард диск, ще го изпуснаш, ще се развали и всичко заминава. И затова реших така в YouTube, обаче в последствие се запалих по видеообработката, като отделно хоби се едно. И във времето пък толкова контакти с нови хора създадах, приятелства и така нататък, че това също си е готино. Донесе ни лош късмет на всички. Има го и това, да. С кого се запозна, спряхме да ловиме риба. Да, апа отидели с мене на риба, после две седмици е капо и ние затова си ходим постоянно ние тук, да. Тримцата, че да е сигурна работата. Да. Тук на Искъра, пети път влизаме с лодката. Единия път извадахме страшен късмет, че фанахме по един костури тримата и това са ни рибите. Тук каквото такова. А, ловим ли без тебе, ловим? Да. Да, и аз дойда ли без вас лова, това е друго път. Да се върнем отново на темата. Сега, какво беше сега? За лодката. Да разкажеш как сме се запознали. А, да. Няма, то трябва да си разкажа аз моята история първо. Давай. Еми, добре. Добре, дай ми бира, че ще... Не е толкова тъл, всъщност. Безалкохолни са бирите, пак да подчертаем. Само се наливаме. Аз откъде да почна? Като цяло аз също от дете хода за риба. Имах един период, в който живеех в Перник. Около 4 години. Тогава съм бил примерно 4-5 клас. Имах един приятел, с който обикаляхме там, имаше... Ние бяхме така в една... под една гора, така да кажем. И имаше огромна гора и само се разхождахме в тази гора. Там много големи такива разходки си правихме. И знаехме там, че има един гьол. И то много голям. Гьол мина ли нещо, не знам какво се водеше точно, не си спомням. Баластериера е нещо. Може би да, нещо такова. И почнахме да ходиме до там, обаче без въдици, нали? Просто ходихме до там. И доколкото си спомням, той единия път реши да вземе на баща му две въдици и да отидем с въдици там, нали? С бялото червиче, как с плувката и така нататък. И не си спомням много, но мисля, че костури ловяхме. То нормално, нали? На бял червей, на плувчица. От тогава почнах да се пава леко по леко. Имаше там други гьолове, такива по-мънички, ходихме и по тях, хващахме си някаква рибка. Щех да кажа глупост. Бубалази. После, какво?
вече като се върнах да живея пак в София, ходил съм, нали, там с брат в чет ми, с приятели, там, примерно да кажем два пъти в годината, е така да фърлиме по някоя пувчица. После с едни други приятели почнахме да ходим тук по Искъра на палатки, така, взех си дънни въдици, пак една въдица на пувка, почнахме да ходим тук на палатки за по 2-3 дни, да нощуваме, защото аз къмпингарството много обичам като цяло, ето е начин на живот, да. И така, ловили сме тук платики доста, шаранчета, червеноперки, не такива, нали, мирните риби, ловили сме кеф. И в един прекрасен момент, къде викаш ти за клиповете в YouTube, почват да ми изкачат на някакви Twitch фишинг, не знам какви са. Клип след клип, клип след клип, и аз от интерес почнах да го гледам канала на Мишо. И като цяло, може би една година съм го гледал и през цялото време си викам, трябва да пробвам. Виках си точно обратното. Викам, тия хора луди ли са, какво се кефат, обикалят по цял ден по тия язовири, я хванат риба, я не, въртат като ненормални по цял ден. Нали, такива ми беха първоначалните мисли. И това в продължение на една година, обаче не спирам да го гледам, интересно ми е. То е интересно да го гледаш, обаче не можеш да асимилираш как се случва така, меташ пластмасови рибки във водата и пашеш риби. Да. И в един прекрасен момент си викам, трябва и аз да пробвам да си взема и аз, нали, такава въдица. Звъна в магазина на Мишо, там ми е първата въдица като цяло. Звъна в магазина, отивам, взимам си една въдица, питаха ме какви риби искаш да ловиш и аз викам, па, какви? Всекакви риби, да. Масово е това, всекакви. Аз знам каква ти е даже. Да, при което ми дават един инвикт, 8.32 акция, аз бъкъл не разбирам тогава, каквото ми дадат... За прозрачни костури е тази водица. Да, каквото ми дадат, това е. Комплект цена макара Shimano Сиенка, бюджетно, нали, да трябваше да бъде сетчето все пак, защото аз не бях сигурен дали ще ми хареса и дали ще продължа да се занимавам с това нещо и така нататък. И още на първия уикенд, след като си взех въдичката, аз имах всичко на всичко, 10 примамки. И то главно за штука. Силикончета такива, някакви въртележки и така нататък. Малки канибали. Да, 10 сантиметра такива мънички. Да. За паржини. Обаче аз искам да лова големите риби са. Е, па как. И с един приятел, още на първия уикенд след като си взех въдицата, с един приятел решаваме да обиколиме Панчарел. Да пробваме, аджеба, какво е това спининга. И аз мятам, ама какво мятам там, и аз не знам. Врата с макарата, въобще не знаех какво се случва като цяло. При което обикаляме цялото езеро, вече, нали, общо взето, то си е голямо и доста време така. Да. Изморихме си се накрая и нищо, ама нищо, няма пипане, и аз се ядосах и викам, не, тръгваме си, минаваме там от задната страна, където е зад стената по екопътеката ли, алеята ли там, какво беше отзад. Сещаш ли се, бе, това като минеш стената и да, се тръгва... Да. Екопътека е някакво. Да, е, там тръгваме и като на всяко слизане надолу, ние слизаме и хвърляме по няколко пъти. Там на едното слизане хвърлям си аз канибалчето, върта нищо. И като ме удари, ама направо ми взе въдицата от ръцете, защото аз цял ден съм въртял реално и нищо и не се случи. Очакваш. Точно не очаквах. И като ме удари, штука беше. Кеф. Извадих я, ама съм извадил на... На буксир. На буксир, дето се вика. Да, само и само, нали, да не се откачи да такова. Имаше едни храсти така пред нас, тя се заглави в храстите, както иде. Извадих я рибата и аз да я гледам. Аз такава риба не бех виждал на живо, разбираш. И като видех и зъбите и... Тя е една грозна забата. Да, бе, човек, видам са как... А тя го беше налапала много добре, канибала. В смисъл, много хубав удар си беше. Нямаше как и да се откачи. И добре, че това моят приятел носеше някакви клещи, защото аз тогава кокер и такива неща, аз не съм знаел, че съществуват, деца, вика. Така както и да я откачихме рибата,
снимах се като през цялото време, ама треперех, ама буквално треперех целия от адреналина, да. И то приема 15 минути, след това не можех да се успокоя. И общо взето това беше оттам натам с спининга. Почти не съм, няма седмица, в която да съм пропуснал да ходя на риба. Толкова ти трябва. Да, да, точно е, това е първата риба, да си хванеш особено това, кое е такава. Сега не си спомням, може би около 50 см да е била рибата, нещо такова. Не е малка, не е голяма, но за първа риба... Спининга мога го обобщим като болест, която не се лекува, а се задълбочава. Оф, с времето просто се... само се задълбочава, да, не... не знам. Това нещо само се задълбочава, лек няма. Вече колко? Втора година ще стане, откакто се занимавам с това нещо. Само готини, приятни емоции ми е донесло и съм много доволен, че се запалих по това нещо и така. В смисъл, много е яко. Кое е най-голямият ти костур, който си обаща? Миро има много голям костур. Много хубав костур, да. 40 см точно. На язовир Бебреш имам клип в канала за него. Отидах да търся бели риби, защото до тогава не бях хващал бяла риба и знам, че там се ловят бели риби. Отивам, а то е един вятър, то там постоянно духа на този язовир. Ама вятър, ти казвам направо, ще ме бутне от брега във водата. И хвърлях час-два там, закачам, късам те едни дънери там по дъното, нещо страшно и се нервирах, викам, тръгвам си и вървам по брега, викам, абе, я чакай, ето къде спра да метна. На първото хвърляне още една варуна силикон, пак така някъде сигурно 10 см с не знам 10 или 15 грама глава беше. Вода си е равномерно с леки твичове. Ти го имаш тоя фетиш на... големи дълбочини да ползваш малки... Е, 10-15 грама не е малка, бе. Е, 10-15, да, 10 е малко. За Бебреш е малко. Бебреш е страшно дълбок язовир. Да, така е. Както и да е. И запреми въдицата и викам край. Ето, хванах бялата риба, супер, нали, доволен, щастлив. Като се показа отгоре тоя костур, човека, ма като това е такъв. Наперил се отгоре. Да, е, бати кефа пак. Айде, трепери ме, кепа, къде, фаща и костура, лата, аз не знам къде се намирам. А по темата за костурите, между другото, за големите, като почнах да се занимавам с спининг, още на първия месец отидах на един водоем близо до София. Не знам въобще, има ли риба там, няма ли риба, какво се случва, е така, някакъв страшен късмет. Отивам аз сутринта, рано още развиделяваше се. И... ще търся костури. Взел съм фишове, взел съм мъд дигъри, нали, тия най-известните, нали, да. Рекламата е голямо нещо сега, в интерес на истината, особено като не разбираш. Взел съм си, нали, тия примамки, които най-работят, в кавички, и хвърлям си, аз хвърлям си с една въдичка 2.10, това ми е втората въдица, между другото. Вече осъзнах, че, нали, за костури ми трябва друга въдица и така нататък. Да. За костури до 10 градуса, до 10 грама, до 10 градуса. 10 грама. Да, хвърлям си, удар, засичам, усещам, че е нещо тежко, вада го, примерно 35 см костур. Преди това съм ловил костури, нали, тук на Искара, 35 костур, по-дребнички. Много класен костур. Да, страшен кеф. Викам, добре, тогава си носех живарника, защото по всичките клипове, които гледах, сега ще се смеете, нали, си правят такива садки и си събират костурите да не плашат другите костури. Ама ти не знаеш, че техните са плуващи и фърли твои потана. Аз... Или? Не, аз ти кам живарник 3 метра. А, ти 3 метра да, живарник. Да, бе, той е шаранджийския, защото аз нямам такъв плуващ кеп, нямам садка. Майко. И викам, ще си взема живарника и опанал съм там живарника. Както и да е, и бухам костура вътре, това 35 см. Фърлям пак. На второто хвърляне, пак удар, пак засичам, пак тежи. Викам, какво става, бе? Вада, пак такъв, 32-3 см костур. Човек е така... калитко. Да, десетина риби бяха, даже май 11, един след друг. Най-големия беше 38. Мерил съм го, защото... Ти от тогава не си имал такъв риболов.
Е, не съм. Верно е. Верно е, с такива класни риби, една след друга не съм имал, ама късмета на начинаещи, нали, то общо взето. Манима етапа, има го човек. Има го. Има го това нещо. Има. Аз съм си говорил, сега се запалих по тролинга и говорих с доста хора, къде се занимават с тролинг. Я се обръка, че ми става студено. Я подай цигарите оттам. Леви от джоб някакви. Подай виното там. Да. Говорих си с хора, които тролят от много години, човек. И къде тролинга им, няма тайни за тях. Не мой това. И казаха, че много често някой решава новобранец да троли. И вика, още първата година, вика, хваща риба, къде, вика, ние търсим. Така е, така. С години. И вика, после 3-4 години може да не има удар. Вика, обаче, качва се лодката и някой от първите риболови, дрън, изненада. И слушай за живарника. Нали се сещаш 10 риби, такива по 35-40 см, дето се вика, съм ги набухал живарника и то завре водата вътре направо. Да. И ми стана жал за рибките, викам, ще ги пускам. Ох, колко е мило. Да, вада живарника и пускам рибка по рибка, беше ми страшен кеф. И изведнъж идва собственика на Гео, защото той е такъв платен частен водоем. На предите на 200 тинки. Да, вика, ама момче, вика, тия риби може, вика, да се взимат тук, бе, вика, що ги пускаш? Би аз викам, па е така, да ги фана някой друг, да им се накефи, и то седеше и ме гледаше човека, все едно не знам какво вижда, разбираш. Не бе, хората масло са свикнали. Да. С друго отношение. Те не могат да разберат, че бъдещето е съвсем различно. Да. Добре, това беше общо взето моята история, нали, да кажа как се запознахме. Дай за палката, че ще засмуча чист въздух, па тогава ще... Аре, я ще пуша, аре. Разкажа твоята история. Аре, пуши първо ти. Малко го обърнахме като при тото там подкаста, къде пара. Само уискито, нали са? Имате бир. Немаше да се правим на такива, каквито не сме, бе, Миро. Кой иска да гледа, кой не иска да не гледа, нали? Идеята е това, е да покажеш себе си, не да се правиш на... Да, и който ти се кефи, ми да, ще те гледа. Но ние не го правим, за да се харесаме на хората. Нито го имаме, нито имаме магазини, нито имаме някакъв бизнес, нито правим реклама, нито имаме някакви... Не ползваме абсолютно никакви дивиденти от тази работа. Всичко го правим за удоволствие. Точно, да. То... Така че... Затова ни е и кеф. Защото абсолютно. Намесат ли се вече бизнес пари и така нататък, малко почва да се променят нещата. А как се запознахме с тия двамата котви? Аз тогава, понеже тук Искара ми беше... Не ми е много близо, ама да кажем, че ми беше... не ми е далеч, най-близкият водоем, който така да има риболов, да има риба. И почти всяка седмица... Идвах насам по този край, обикалях Искара, ловях се костури. Извиня, че те прекъсвам, точно тогава бяха поснали пастървата, беше първи. Първи февруари, мисля, че беше. Честно да ти кажа, аз не помня точно в кой период от годината се запознахме. Зимата, то беше една куча студ, то беше... Аз даже не знам как ме познаш, защото ти нали ме пита, ти нали снимаш. Да. Викам на Кристиан, викам, смятай. Какъв па ни позна? Ние се бяхме умотали като ескимоси. Да, аз тогава реших да... Защото аз тогава пастърва не бях хващал на река. Няма гъщеризони, нямах нищо. Имам едни такива бутуши до под коляното. Взимам си бутушките, взел съм си там някакви клатушки, някакви такива неща за пастърви, силикончета. И реших да отида на Самоков на реката да лова пастърви. Не бях ловил до тогава пастърви. Обикалям по реката, аз, нали, сещаш къде се вика, не знам кой ми е левия крак там. Обикалям, нито знам къде да мятам, нито знам къде седат риби. Като отидеш на ново място, винаги е така. Да, ама аз като съм и нов в този риболов пастърловия, нали, обикалях там. И на едно такова като вирче, мятам си един силикон. Аз даже не знаех и как се водат силиконите. Някои фенове на канала ще кажат, че и до ден днешен не знам как се водят силиконите. Па не знаеш. Така е. Да. Да, така. Имах късмета да хвана една рибка. Сигурно 20 см американка беше.
Еми, пак страшен кеф. Само да отворя една скоба, извиняй, отново че те прекъсвам, но за тази река този размер риба е масовия размер. Да, защото той е местен, той си е от Самоков и реката, дето се вика му, е в задния двор. Така че не може да се каже... Малко. Че ловиш за рибите, да, аз... те големите ги изядоха едни корморани, сини телескопи, вчера насякъде... ги видя. Да, да, за съжаление, насякъде ги имат тия хора. Ама аз тогава, нали, гледал съм клипове, ловат някакви такива пастърви големи и за мен това си беше някаква супер малка рибка, обаче па страшен кеф ми. И сега има 2-3 майки. Достави, защото ми е първата такава риба реално и съм успял да я хвана и затова ми беше супер кеф. Както и да е, обикалях още по реката, нищо не хванах още и на едно място ги виждам тия двамата обавци с такива ботуши до четава, газът в реката, викаме, тия са професионалисти. Няма такова нещо, Миро, и ние бяхме точно тогава и ние се в тема и влязохме в реката. До преди това и ние... Аз тогава ви гледах канала. Имахте риболови на тази. Имахме ли? Да, би бил един от първите риболови, защото... ние тогава, когато запознахме, и ние не знаехме точно какво трябва да се случи. Ние често ходахме там, обаче с обувки. Взехме накрая, ето, такива бутуши под коляното. И няколко пъти аз ги препълних. И на мене ми се случва на нас ни писнаха. На баща ти му писна. Да, аз да прелием бутушите. И направо го гръбнах под мишница, как бяхме в реката ми. Да, и направо, право с мокрите крака в ловно-рибарския магазин, викам, имаш ли за то келеш към други бутуши? Давай му едни, викам, че ми писна. Само ги пълни тя. Да. Кога стана, това беше 18 февруари, помня го, защото тогава ми беше рождения ден. Uh-huh. И тата ме заведе, защото аз много исках. И ми взе тия бутуши, обаче много често ги преливах и накрая ми взе дълги бутуши. И това беше един-два дена след това, се срещахме на реката. Да, тогава е било, около откриването. Да, видях ви, познах ви, заговорихме се, нали, там нещо. Кога сме си говорили, нямам никаква идея, не помня, обаче, нали... Аз помня, защото ми направи много силно впечатление. Аз ли? Да. И ще ти кажа кое. Смисъл, не си изпъкнал с умения, защото калитко. Меташ, ходиш у рибите, меташ у брега. Типа много си знаел къде хода тогава и какво за метал, бе. Сега беше момента да те избазикам, бе. Да, бе. Например, впечатление е това, че ми каза, вие снимате за YouTube, нали? Че имате канал в YouTube. Да, че имаме канал в YouTube, нали? И тогава ми направи впечатление. Аз тогава ти казах даже, че... Очуди се, че някой ти гледа канала, ли? Да, абсолютно, абсолютно, човек, защото тогава канала, той сега не че има много абонати, има 300 абоната, абонирайте се, ако обичате. Абонирайте се за него, на канал, ще остана линк. Да. Помогнете му на човек. Ударете едно рамо, малко да се почувствам чувствата. И така, направим впечатление, че има хора, които гледат това, което качвам. Да, да. Между другото, с кеф ви гледах, защото... Главно заради малки са, не ме скрива душата, защото... Те доста хора гледат заради малки. Да, аз много се кефа на спининга като цяло, че насякъде е пълно по геловете с деца, които практикуват това нещо, не са си пред компютрите, нали, пред много игрите готвен, и телефоните. Шок. Да, аз съм на природа. И тогава, нали, говорихме си какво си говорихме и аз реших да мина на връщане през Искара тука, да похвърлям за костурчета нещо. При което спирам с колата на Штъркела. Пак там. Гледам неговата кола, пак там и тъмън слизат те двамата от колата. Да, бе, да, това да, беше след 1-2 часа, да, примерно. Да, точно. И пак нещо се заговорихме, даже тогава не знам, фърляхме ли заедно долу нещо, си приказвахме ли нещо. Не, разменихме си контактите, защото си... Да, и почнахме си говорим и си разменихме контактите. Дадахте ми стикери на канала, ми подарихте и... То тогава май нещо не ставаше за риболов долу ли, времето да, ли беше колкото? Времето беше ужасно. Да. Нещо такова. Така, после лека по лека почнахме да ходим на риба заедно. Паснахме и си да на акъл. И да бесваме с лодката, да. То и общо взето първия ни риболов беше на лодката тук, защото аз лових на друго място наблизо. Да. Реших заедно да... първия ни риболов беше с лодката. Точно. Не беше.
Беше тук, да, реших да си хода и викам я да мина пак през Искъра. Аз винаги навръщане минавам през Искъра, да, ако мога да спасим капота, дете се вика. И нещо си пишехме с теб, или па аз ли те питах къде си? И... Да. А, сетих се, ти знаеш къде беше. На татарски, на баластериерите. Да. После искам да кажа нещо. И после аз ти казах да дойдеш на пускалото и ти дойде, качихме се в лодката и направихме едно страхотно капо. С бедство. И зазна вятър. Не, фанах тогава един костур, ама само аз тогава фанах един такар и той беше добър костур. И не беше на Бостриер, а не беше на Бостриер. Да бе, тук бе. Не, това не е толкова важно кой къде е бил. Все тая. После почнахме да си ходим така честичко, на състезание отидахме, взехме трето място, калитковците. Е, да, еми не, аз пак може да видите видеото тук горе. Не лъжи хората, къде ще го видят, бе. Описанието, ако, ако се научи да слага линкове, така да излизаш да, подкаст, как се... подкаска ли, как се казва? Подсказка, да. Подсказка, ще видя как се правят тия работа. Ма ти манима етапа, пак ти прекъсвам, ама който е казал, е тук може да видите видеото и никога не го виждам и аз. Да бе, да бе, така е. Затова и ние ще викаме, мога да видите видеото да, е тук. Да, или е там. Е, не те остиха на мира, бе. Няма такива гуми. Ало? Мога, да. Паркирай го малко по-надолу, утре като отидеш ще го дигнеш и тя залепа. Добре, задна десна. Айде. Няма как. Сега да не объркаш предналева да му залепиш на човек. Няма събота, няма неделя, кога... Кога трябва да се работи. И... Какво говорех? Нещо за състезанието подех темата. Да, за състезанието, за състезанието. Точно на това състезание може да видите във видеото, в края на видеото го казах същото. Не сме капацитети, просто ни върза. Да. Защото в риболова много често се случва. 50 на 50. Късмет. Ние бяхме с... моята лодка, която е 2,80, бяхме с електрически мотор и в сектора, в който трябваше да ловим сутринта, ни трябваха 40 минути, за да стигнем до него. Първи тръгнахме, последни стигнахме, деца вика, те хората видяха във видеото, беше много смешно. С абсолютно смешно. Бюджетни възички, с абсолютно бюджетни макарички, с страхотно скромно оборудване, вързани, забодохме две хубави риби, станахме трети. И тук искам да отворя една скоба за по-малките зрители и риболовци. Не извивайте ръцете на родителите си. Нямате нужда от скъпи въдици и тъкъми. Рибата въобще не я интересува колко пари ти струва въдицата. Ходете по-често за риба. Това е много правилно. Това е напълно казах, достатъчно. Скъпата въдица прави капото по-приятно. Нищо друго. Също така, както Миро спомена относно за децата, които играят игри, преди да се запаля с риболова някакво да лъжа, но, често много играх на PlayStation, на компютър, но когато се запалих по риболова, даже изобщо забравих, че притежавам компютър и PlayStation. Изобщо като цяло спрях да играя игри. По едно време, когато дойде онлайн обучението и ходах на училище и когато нямаше време да отидем до язовира или до реката, бях включил PlayStation-а и си изтеглих игри да, с риби. Да. Сигурен съм. Да, това е нещо, което много ти променя виждането и мисленето. Щом децата го осъзнат, на колко години си ти кажи на хората? На 13. А, така. От 10 годишен. Тогава си бил на 11 примерно, като си почнал да... Даже по-малък, да. Помага. Трета година, да, 10 годинки е бил. Да, 10 години. Да, да. Друго, какво да кажем на ората? И ние много тема в тема скачаме. Еми, то е така, сега не мога да кажем абсолютно всичко, защото то сега ще се получи пак един час филм. Да. Да, и без това ме хранат хората, че са ми много дълги видеята и че кой ще ме гледа. А, нека те хранят, бе, Миро. Нека те хранят. Аз искам да отворя една скоба за хейта. Си отворя тия скоби, бе. Що?
Добре, айде може последно. Айде, не, айде кажи. Казах се. Кажи последно за кое... За... Моли. Айде, че... Изкишията заболи газа. Сълзи ми потекоха, бе. Ча, ама ви така ми правите на мен да ми смееш, но е нали такива. Представете, ама ти още не си познал камерата и се смееш, ме. Ами ще се смея, като ми прахтите обрато. Стига, спрете се, я искам да кажем нещо. Ще не има там отзади да ходим от баща ти да си снимам. А, овчари такива. Здравейте. Искаме... Е, ле. Къд ние сме му виновни за? Няма да снимам. Не, ще снимаш. Не, аз не мога да кажа нищо. Добре, ще бъде сериозен и той ще бъде. Ще бъде сериозен. Къде е Агнаса? Ела тук ти кам. Е, тук отдалече ще ми снимаш нас. Ай, Лигльо, ела тук. Сега няма да се смеят. Бъде ти се смееш. Не. Ба ти още не си познал камерата, ти от тебе тръгва. Ето ние сме сериозни, айде. Сериозни ли сте? Да. Не, много забавно. Така, след кратко... Тихо! Вече не ми е смешно. Виж, шубо ли? След кратко прекъсване, защото падна батерията на GoPro-то, че снимаме вече един час горе-долу. Остана, само да разкажем, като цяло... Абе, с безалкохолна бира можеш да се напиеш. Не ми се е случвало. Остана да разкажем как се зароди името Отбор Котва, с което ни знаят повечето така, приятели, познати и непознати и така нататък. И фенове, нали имаш фенове? И нали фенове. Си от голямото добро? Да. Еми аз не казвам фенове, защото някакси за мен това е малко... Как бе, фенове са ти, бе, звезда? Не, няма фенове. Да. Добре, както и де. Та... Отбор Котва се зароди при едно от поредните ни влизания тук на Искара с лодката, при което бедствахме. Ама как си трябва? Ама как си трябва, да. С електрически двигател. Бяхме с електрическия двигател на лодката. Както водата беше стъкло и нямаше грам вятър, изведнъж излезна страшен вятър, вълни по един метър и излизането ни костваше към час и половина някъде. Повече, може и повече. Бяхме вир вода. През това време, нали, пак да споменеме, че нямахме удар, не да, че нямаме риба, нямахме удар, нямахме пипане. Хвърляме, постоянно закачваме въжето на котвата и така нататък. И от там дойде... Тролихме с котва също така. Да, в началото, на първото ни влизане, нашия пали мотора, тръгва с лодката, вика, бе, нещо, вика, много бавно се движи. Тя лодката вървеше като овчарско куче на една страна. Да. Той да погледне, че котвата не е извадена. Нашия забравил да извади котвата, общо взето всичко опира до котвата и така се зароди... Отбор Котва. Отбор Котва, да. Това беше като цяло. Надявам се да... ви е била интересна нашата история. Може в коментарите да споделите накратко вие как сте се запалили покрай риболова и спининга и така. Може да напишете в коментар, ако ви харесва такъв тип видеа, какво искате да си говориме, какво да снимаме, ако е по възможностите ни, ще го направим. И също така харесайте видеото и се абонирайте за двата канала. А, така. Ще оставя линк отдолу в описанието, така ли се казваше? Да. Много ще съм ти благодарен, колега. За канала на Ненчо и на Кристиан, NG Fishing. Не може само да се ловят риби и да се гледат някакви въдици как скърцат аванси. Нали, не че е лошо, ама... Не то. Ние общо взето не обменихме никакъв опит с хората, не споделихме, ама толкъв опит ние... Какъв опит да споделим, като ние те първа също се учим. И това вече са 2-3 години общо взето. И колега влогъри, не се взимайте толкова сериозно. Това ме питал, он ми писал, много хора ми писах. Всички знаем, че хвана въдица миналата година. Кой толкова ти пише и те разпитва и те пита, на всички не е ясно. Аре, моите уважения. Не е нужно. Да. Другото нещо, че с това разпитване за места, ама къде, ама на какво ти удари рибата... Не очаквайте, че
то дори след 2 часа да отидеш на същото място, да мяташ същото нещо, пак... Може да ви разкажем даже точно по тая тема, по този повод, нещо, което не се случи на нас с Миро. Миналата година, помниш ли, изчакай, така, благодаря ти. Трябва да се виждам на всичките. Когато ти викам метни, той ми викат с един воблер да пробваме да тролиме. Нито имахме стойки, нито имахме тролинг въдици. Да. С ЦЦ-то, когато... И с едно ЦЦ, когато тролихме, да. Минахме и как направихме захода, Калян Белополски мина с лодката и точно там, къде, къде бяхме минали ние, сгъна въдицата и изкара около 4 кг сомчи. А ти нали помниш как ни удари на тази въдица, щеше да я вкара във водата, тия едва ми да. Фаная точно накрая преди да падна във водата. Така беше. Мисълта ми е, че точно така е. Сега тук хвърляш и нема точно след 2 часа, тук може да дойде колега и да направи мазъл. Да, тя рибата дом няма. Точно вярно, така. Че има риби, къде си държат на някакви места, нали, смисъл, там си обикалят и така нататък. Тя може и да е там рибата, ама да не иска в момента да взима, така че каквото и да им метнеш. Просто ходете, обикаляйте, правете си кефа и това е. С една дума, не гледайте на другия паницата. За да се развивате, да хващате риби... опит, ето трябва е най-важно. Трябва да се трупа опит. Опит на дивана няма как да се трупа, трябва да сте тук. Практика и опит. Това беше мисъл да спираме вече, защото... Да, ако някой ни е изгледал до тук, със сигурност ще му стане досадно. Абсолютно, дано не сме били крайно отекчителни. Да, просто искахме да си разкажем накратко историите. То не беше много кратко, ама какво правиш? Иначе каква история ще е? Така е. Така, да пожелаем да сте живи и здрави, да ловите много и големи риби и да имате повече време да ходите на риба, друго... Наслука на всички и малко по-съвестни бъдете. И на здраве. И се забавлявайте. Точно. Това е в основата на всичко. Айде, чао-чао от нас. Чао. Бъдете здрави.